Уважаеми дами и господа, здравейте! На този нова се казва, освен като експерт кадър в пътната безопасност, по-накратко, водещ, ака е водач, водещ в интернет медиа радиа за Хикса, долу-горе, за ремонта, за фонтана, някъде от масовите фонтани в парковете, в София, извън София, мога да кажа следното нещо. Моите 25 500 лева, така ги замесих между областите административно по правилен начин, за такса сграда, паспорт, без санирането, само битови сметки, такса вход е единично. Когато овладете изкуството, моите 40 лева, горе 40 лева, колко станаха, че ясно може би 200, долу 40 лева, е за Народното събрание, какво да ви кажа, по правилен начин ви го обяснявам за 240 лева, няма 240 лева, по-добре. Но относно, че мога да ловя, правилно 10 лева се научих и за 1 лев с 1000 долара, но съм прав за 500 евра и 200 паунда, да. И голямата банкнота в Руска федерация. За жалост не е обидна форма, така което мога ви кажа. Защо? Защото е еквивалент на 100 лева. Да. Мога и с стотинки, не се преценявайте, но не до дребнавост. Трябва минте една последователност за 33. Аз съм точка или запитайка, точка. 33% да владете такса вход. Това, което мога ви кажа, но по правилен начин. За отговори продължението. Никъде няма отговор там, където е било доста неудобно. Стара база данни и информация, от 2012-2013, където пък аз нямах такъв проблем. Обаче било неудобно 4-5 години по-късно, стана точно това. Та, за 128 милиарда долара изградени първа Световната банка, не съществуват парите. Светкавично ги заличавам в статистиките, по-добре да можеш да живея спокойно. Да, това ми е инвестиционната банка нулевата. Как я поддържам? Винаги съм на минус таксата. Най-много да ви кажа, толкова съм щастлив, но ще ви кажа за третата ми пирамида. Новите 40 лева в моя джоб обаче, с моята заплата, моят доход, относно 10 лева, трета пирамида, докато не стане на нула, относно дохода ми по принцип, няма значение първи, втори, трети, четвърти, пет, шест, седми ден, колко станаха там? Май 9 пирамиди станаха. Толкова ли бяха, бе? 2, 3, 4, 5. Еми, 5 е фамилии. Това, че се бъркам по някоя числата, той главата ми ма бърка. Но достатъчно ми са 5 пирамиди навсякъде. Пръснати, защото е софтуерна програма в множествено число, залечена в множественото число. Това е най-правилното нещо, което мога ви кажа. Кой мога го направи? А отговора не е компютърна игра. Не е хазарт, но е компютърна игра, залечена с софтуерна програма. Професионален човек, 22 години артист съм, обаче не съм артист, защото нямам такова образование. За разликата там, ще ви дам отговора за експерт кадър в пътна безопасност. 300 години живот и здраве, пожелавам все сърце, новите 10, 100. Така, смазах филма на Underworld, точка. Това, което мога да кажа днес. Обаче, че колкото да ви богато въображаят по поправките, 228% шизофрения имате. Обаче, за договор, това, което мога да кажа, това е моя преценка, моя анализ. Защото толкова много да лъжите за 228 лева, за нещо, което ви е платено, то е било доста неудобно за проверка и ремонт и спрямо отчет на нещо. Да. За уния 228 лева по два пъти, аз не го коментирам това нещо. Това, което мога да кажа, или уния кои Wi-Fi за 150 номера, за уния 50 лева. Да. Ама въпросът е 50 лева го фанах с 5 лева. Къде ли? От Виена, от Австрия с останалите. Било неудобно за 5 лева. Но да ви кажа за уния 50 000 лева преди 1990 година. Ще ви дам и отговора. То пак е също, защото там започна всичко, или курс. Обаче във ветеринарната медицина съм много прав относно това, което коментирам. С калпела си за лабораторията
Минал съм лаборатура, не съм претесняет само със средновитерината медицина и техник. Обаче там трябва с техничарка да гледаш нещо. Така. Но за разликата, там разликата си разлика и степени. Това, което мога да коментирам с отговор. За тази скрина винаги внимавайте и бъдете точни. Нашите медии радиа винаги сме, прощайте, винаги сме точни, но никой няма да каже, че в медиите радията подходяща статистика и така нататък и така нататък. Това, което мога да кажа, да. Просто е сложно да го обясня. За МПС и МПС. За моторно превозно средство и за младежки политически среди. Да. 13 години. Пътна безопасност 13 години. До година 1.4, 1.4, 1.4, 14-14. Мисля, че добре играе G66 с 4 на билот. Как ли? Не знам. Но в правосъдието те пак за такова нещо да се излагат. То е направо международно помирка. То пак на заплата можете от 1 до 2 до 3 като някакъв номер да ги спестите. Ма, то боб чорбата с макароните в гърлото, мога да кажа, че не ви е преседнало или не ви е преседнало. Но това, че ги ващам с една банкнота 2 лева, просто е демонстрацията за нещо. Обаче не съм ги хванал. Обаче други хора носят отговорност, пък ние в интернет медия редя, като водещ, нормално, балансирано го казвам. Относно... да не кажа, че за въпросата жена спрямо мъж жена, белия цвят го завзех за първи, обаче ви кажа, що... Колкото да ви богато въображението с премидално спрямо микрофона ляво, дясно, горе, долу, централно, трудно мога да спрете с договор на битови сметки и без битови сметки, защото там е здравето, свободата е живота, човек и достоинство. Това, което мога ви кажа, но и моята жена си софтуерна програма, със сигурност.